Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ново развитие на скандала с Руската църква. Москва връчи протестна нота на българския посланик заради експулсирането на трима духовници по обвинение в шпионаж. Чия собственост е Руската църква и ще отвори ли отново врати? Отговорите след секунди по света и у нас започва. Журналистът Антон Хекимян е изборът на ГЕРБ СДС за кандидат кмет на София. Набираме се в нестандартна ситуация, както каза преди няколко дни господин Борисов. Кои са другите основни кандидати, които влизат в битката за София? Ескалация на напрежението между Сърбия и Косово, след като 4 души загинаха при престрелка между косовски полицаи и въоръжени етнически сърби. Волтова дъга порази 16-годишно момче във Варна. Предполага се, че се е опитал да си направи селфи, качен върху вагон. Лекари се борят за живота. Защо мъж с рак на гърдата все още не може да получи лечение от здравната каса, въпреки че терапията вече е позволена не само за жени? Това лекарство ни действа. Има смисъл от тази борба. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. На 25 септември понеделник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Посланникът ни в Москва е извикан в Руското външно министерство и му е връчена протестна нота заради експулсирането на трима духовници по обвинение в шпионаж. Патриарх Неофит назначи български свещеници, които да служат в Руската църква, а премиерът изрази готовност държавата да съдейства богослуженията в храма да бъдат възстановени. Изяснява се и чия собственост е храма, руска или българска. С подробности за развитието на скандала днес включваме Виолета Русинова. Добър вечер, Вили. Кога ще отвори храмът? Добър вечер. И към този момент Руската църква остава затворена, въпреки че днес като лъч надежда дойде новината от Светия Синод, че патриарх Неофит, който е и Софийски митрополит, е благословил лично 4 свещеници, които да отключат заключените вече 4-ти ден порти на храма и да възстановят богослуженията. Разговаряхме с един от 4-мата български свещеници, който обясни, че се прави всичко възможно, но се надяват и на Божията помощ храма да бъде отключен възможно най-скоро, а от Светия Синод отказаха, че разчитат за отварянето му и на руското посолство. Междувременно, по-рано днес, беше привикан в Москва и българският ни посланник, за да му бъде заявен решителен протест заради експулсирането на тримата свещеници на храм Свети Николай Мирокийски. А пък държавата, българската държава също изрази готовност да помогне за възстановяването на богослуженията, ако Светият Синод сметне за необходимо една такава намеса. Заформиха се и доста неизвестни, включително и скандали около собствеността на храма. Руското посолство твърди, че тази собственост е тяхна и че тя им е прехвърлена с нотариален акт, с който по света и у нас също разполага. Както можете да видите, към момента ситуацията тук пред храма е спокойна, а по-рано днес имаше акция за поставяне на цветя пред храма. Но цялата хронология предлагам да чуем сега. На петия ден от експулсирането от страната на тримата служители на Руската църква, патриарх Неофит, който е и Софийски митрополит, назначи свещеници от София, които да отворят храма и да подновят богослуженията. Патриархът е информирал лично и главата на Руската православна църква Кирил, но се чака разрешение от там. Негово светейшество очаква съдействие от посолството на Руската федерация в София за отварянето на храма и продължаването на неговия благодатен живот, който играе важна роля за духовното въздигане на православните християни. Действието на негово светейшество е продиктовано от грижата за вярващите, запазване на добрия ред в църквата и следва да бъде разбирано само в неговия духовен аспект. От патриаршията допълват и, че отварянето на храма трябва да се разграничава от всякакви въпроси, свързани с собствеността на Руската църква.
С него не се засягат вечни или други права на когото и да е било, каквито са им гарантирани от светските закони. Софийската света митрополия гарантира, че никаква част от имуществото на църквата няма да бъде погубена или увредена. Двама от свещениците, лично благословени днес от патриарха, и сега имат право да служат в руското подворие. По преценка на Руската православна църква обаче те са пратени във втория руски храм в София, манастир Свети Пантелеймон в Княжево. Това са Димитър Трухчев и Серафим Желев. Точно това породи и въпроса защо дни наред храмът е затворен. Защо трябва да се затвори криптата, която има отделен вход, за да се така създава това напрежение? Темата крие риск да се превърне в една политическа тема, защото виждаме, че много политически лица, партийни лидери, да. И ние можем от тук вече да разсъждаваме дали затварянето на храма всъщност не е така ответната реакция и не е продължение на тези действия, заради които тези служители всъщност са експулсирани. Светият синод няма да коментира собствеността на храма до заседанието си на 3 октомври. От дирекция вероизповедания към Министерския съвет отговориха на запитване на Посвети у нас, че изчакват официално становище, чия собственост е църквата. От главния архитект на София. От дирекцията обясниха още, че държавата не е давала пари за храма. След направена проверка беше установено, че за периода до 2018 година дирекция вероизповедания на Министерския съвет не е отпускала под никаква форма средства за храм Свети Николай. С приетите през 2018 година промени в закона за вероизповеданията, дирекция вероизповедания вече не разпределя средства за ремонт и строителство на молитвени домове. Главният архитект на София очаква отговор от агенцията по вписванията. А отговор за това на кого е църквата поиска и депутатът от ДПС Делян Пеевски, който вчера обяви, че ще се осигури субсидия за храма. Този казус да се изчисти в рамките на деня, се надявам да има яснота. Кой е собственик, не се знае, българска държава, руската държава, и ще коментираме. Църквата трябва да отвори неминуемо. Вие разбирате ли за какво става? Една църква седи с катинари, има държава, има правителство, а църквата е затворена. Лидерът на БСП поиска изслушване на председателя на ДАНС за доклада, на база на който са експулсирани тримата свещеници. Всички се упражняват сега в много добро познаване на църковните дела, но и всички се позовават на този доклад. Никой не го е виждал, никой не знае какво пише в него. Има информация, че той е изготвен на базата на натиск отвън. Нинова настоя председателят на Народното събрание да изиска докладът на ДАНС да бъде предоставен в секретно деловодство, за да може депутатите да се запознаят с него. Росен Желязков заяви, че ще го изиска. В социалните мрежи лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заяви, че Руската църква е собственост на Руското посолство и публикува документ, за който твърди, че е нотариален акт от 23 юли 1997 година. Автентичността му трябва да бъде потвърдена от проверката в агенцията по вписванията. И руският посланик Елеонора Митрофанова заяви, цитирана от БТА, че посолството е официален собственик на храма, за което има и съответния документ. Тя обяви, че мисията на Русия в София ще предприеме действия относно църквата Свети Николай в координация с Руската православна църква. Към местните избори сега. След седмица упорито мълчание, с мотив, че се избира между много кандидати, днес стана ясно, че журналистът Антон Хекимян е кандидатът на ГЕРБ СДС за кмет на София. Хекимян каза, че е получил предложението да се кандидатира лично от лидера на ГЕРБ. Деси Маркова с подробностите. Ден преди да изтече крайния срок, ГЕРБ СДС показа кандидата си за кмет на столицата. Лидерът на ГЕРБ не го обяви официално, както беше обещал. А журналистите разбраха, че това е колегата Антон Хекимян, след като отиде да се регистрира като водач на листата на коалицията в ОИК. Хекимяна на 39 години има над 20 годишна кариера в BTV от стажант до шеф на новините и актуалните предавания, какъвто беше допреди два дни. Набираме се в нестандартна ситуация, както каза преди няколко дни господин Борисов, за решението, което беше взето. Решението няма как да бъде взето лесно. Решението съм го взел обаче напълно съзнателно, лично аз. И след време, което аз поисках да ми бъде отредено, за да мога да помисля, да преценя ситуацията, всичко се случи миналата седмица. Имах лична среща с господин Борисов и лично от него получих поканата да бъда кандидатът на кмет на ГЕРБ. Журналистът определи шансовете си срещу кандидата на ППДБ като огромни. Получи уверение от Борисов, че ще може сам да взима решение. Огромни са шансовете. Мисля, че това го осъзнават и самите те. Това, което обаче аз ще направя като кампания,
е да бъда себе си. Да бъда близо до хората, както винаги съм бил. Два часа по-късно на извънредно заседание на парламента Бойко Борисов отново не коментира лично кандидатурата. Може да излезе утре или други ден. Какъв проблем? От ръководството на ГЕРБ повериха, че са използвали цялото време по закон за най-добрия избор на кандидата за кмет и отрекоха като журналист и директор на новини в частна медия да е обслужвал интереси на партията. Щом можеш да събереш сила и самочувствие да излъчиш кандидат, който до вчера те е критикувал, това означава, че сме взели най-доброто решение. Така. Няма основание. Ако беше неизвестен журналист, непознат, на който никога не съм гостувал в ефир, да коментирате, че е бил пристрастен, каква е журналистическата му позиция, е известно на всички. Всички сте огледали по телевизия. Парламентарно представените партии коментираха номинацията на ГЕРБ. Антон Хекимян определено е едно екзотично предложение. Още от самото начало ние сме уверени в успеха на нашия кандидат за кмет и в неговите качества. Възраждане ще отиде директно на балотаж и да, има зависимост между медии и политика и се радвам, че ми задавате този въпрос, да мога за пореден път да го кажа. Наистина, в България почти не е останала независима журналистика и обективна журналистика. БСП настоява за отговори. Бил ли Антон Хекимян лична картица на Бойко Борисов в БТВ? Втория важен въпрос също се просмуква в обществото. Спазарил ли е и София? Продал ли е София с тази кандидатура, друг да спечели срещу ангажимента да не рови Фандъкова, Орлина Алексиев и цялата корупционна схема в общината години наред? От Има такъв народ са скептични. Доколко БТВ би била обективна в една кампания в момента, предположение, че бившият и шеф на новините е един от кандидатите. В позиция от БТВ заявиха, че оценяват въздействието от създалата ситуация много сериозно и техен първостепенен приоритет продължава да бъде да се придържат към редакционните си насоки и да отразяват новините безпристрастно и обективно. От ДПС не коментираха кандидатурата на ГЕРБ СДС. Казаха, че традиционно няма да издигат кандидат за кмет на София, няма и да подкрепят на балотажа нито една от номинациите на останалите партии. Кандидатът за кмет на София от Има такъв народ Ивайло Вълчев заедно с районните кметови общински съветници се регистрираха в Общинската избирателна комисия. Вълчев заяви, че партията им се явява за първи път на местни избори и ако успеят да имат общински съветници, ще бъде една малка победа за тях. Ако спечелят, в програмата им е заложено, че във всеки град ще бъде направена ревизия на управлението до сега. Има такъв народ се явява за първ път на местни избори. Историята на нашата партия върви малко отзад напред. Всичките приоритети, които има в София, които предполагам, че всеки кандидат, който живее и работи тук, ще си ги постави. Най-големият приоритет е средствата, които ще бъдат изразходвани за решаването на тия приоритети, да се изразходват прозрачно, да бъдат контролирани и да не отиват от едно място само на няколко други места, както е било до сега. Утре изтича крайният срок за регистрация на кандидатите за кметове в Общинската избирателна комисия. Вече са ясни основните кандидати, които влизат в битката за София. Както стана ясно, ГЕРБ СДС заложи на журналист от БТВ Антон Хекимян. Така дълго задаваният въпрос, кой е кандидатът, най-после получи отговор. Срещу него се изправя бизнесменът Васил Терзиев. ППДБ и Спаси София обявиха кандидатурата му първи още в края на юни. Терзиев е инвеститор в технологични компании и съосновател на софтуерната компания Телерик. Възраждане заложиха на икономиста Даян Николов, който е председател на организацията в столицата и депутат от 49-то Народно събрание. Синдикалистката Ваня Григорова се включва в битката за София. Издигната от местната лява коалиция БСП за България, Григорова беше и независим кандидат евродепутат. Поетът и сценарист Ивайло Вълчев е кандидат на Има такъв народ за кметското място в София. Народен представител в 45-то, 46-то и 49-то народно събрание. И Вили Лилков ще се бори за кметското място, издигнат от инициативен комитет, който прерасна в дясна политическа коалиция Синия София. Вили Лилков е бил член на СДС, съучредител на ДСБ. ВМРО залага на Карлос Контрера в битката за София, досегашен водач на общинските съветници от Патриоти за София. Още за кандидатите за кметове за всички областни градове може да видите на сайта ни. За сигурността на машинното гласуване се правят множество проверки и тестове, увери председателят на ЦИК. Камелия Нейкова и вътрешният министър Калин Стоянов бяха изслушани от депутатите как ще се гарантира честността на предстоящия местен вот. Повече сега от Милена Кирова.
За предстоящия местен вод няма да се доставят нови машини, а ще се използват наличните. Що се отнася до софтуера, при вземането на каквото и да било техническо решение, свързано с него, участие трябва да вземе и създателят на софтуера, заяви председателя на ЦИК Камелия Нейкова, защото има сключен договор. Нейкова каза още, че Централната избирателна комисия неколкократно е настоявала пред различни институции да се създаде нов софтуер, така че да няма абсолютно никаква външна намеса от други компании, но нито една институция не е отговорила. Що се отнася до ролята на МВР, вътрешният министър посочи, че ще бъде разкрита телефонна линия, на която да се подават сигнали за изборни нарушения. В тази посока ще работи и специално приложение. Вижте още! Специализирано приложение ще помага на МВР да гарантира сигурността и прозрачността на вота. В него вече са въведени данни за нарушения и престъпления при предишни избори, както и рискови райони с открити нередности. Върху картата на държавата ще могат да се виждат проблемните зони, градове, села, конкретни секции. Географската система ще разпределя получените в структурите на МВР сигнали. Лесно ще бъдат определени зоните под въздействие на корпоративния вод, купуването на гласове, неправомерна агитация и други. От 29 септември до 6 октомври в МВР ще има денонощна линия за сигнали. От Вътрешното министерство ще работят и да получат изпреварваща информация. Е осигуряването на полицейско присъствие в уязвимите райони, махали и квартали, както и провеждане на срещи с лица от активния криминален контингент или с представители на политически партии. За сигурността на машинното гласуване се правят множество проверки и тестове, увери председателят на ЦИК. За основната проверка отговарят Министерството на електронното управление и институтите по метрология и по стандартизация. Софтуерът за гласуване след процедурата по доверено изграждане на изходния код в защитена среда, която се осигурява от Министерство на електронното управление, се подписва с ключове, които се държат само от Централната избирателна комисия по определен ред и не се предоставят на външни лица. Достъп до изходния код и документацията на системата за машинно гласуване се предоставя на представители на партиите и коалициите, регистрирани за участие в изборите. За изборите няма да се доставят нови машини, ще се използват наличните. Всички машини се съхраняват в склад. Склада е частен, тъй като към настоящия момент не е осигурен държавен склад от страна на Министерския съвет. Помещенията се охраняват машините от Министерството на вътрешните работи. Всички лица, които имат достъп до машините, те минават на един мониторинг, който е през нас. Такива, които са с криминални регистрации и прояви, по никакъв начин не биват допускани. В изборния ден няма да има смяна на машини. Ако някоя има проблем, то ще се преминава към хартиен вод. От света напрежението в Северно Косово ескалира. Страната обявиха ден на национален траур в памет на полицая, който загина вчера до населеното с етнически сърби село Банска, в северната част на страната. 4 са жертвите при престрелка между косовски полицаи и въоръжени етнически сърби. Последва мащабна полицейска операция в близост до сръбската граница. Прищина и Белград се обвиняват взаимно за ескалацията. Косовските власти съобщиха, че 6 от заподозрените нападатели са преминали на сръбска територия и поискаха да бъдат предадени на органите в Прищина. Искрата на напрежението между косовари и етнически сърби отново се нажежи до червено с нощи. Косовски полицейски патрул попадна в засада недалеч от село Банска. Убита един полицай, друг е ранен, а въоръжени етнически сърби се барикадираха в близкия манастир. Часове наред в района оттекваха изстрели. Най-малко 3 от нападателите са убити, а косовската полиция влезе с бронирани превозни средства в село Банска. Къщите бяха претърсени, но въоръжени мъже продължават да се укриват там. Късно с нощи беше превзет и манастира. Има поне 30 тежко въоръжени мъже, професионалисти, военни или полицаи, които се намират в близост до нашите органи на реда. Призовавам ги да се предадат. Сръбският президент Александър Вучич потвърди, че убитите са местни етнически сърби. Съобщи и за възможна четвърта жертва, но тази информация не е потвърдена. Невероятно е. Само за час и 20 минути тези десетки местни сърби бяха напълно обкръжени от косовската полиция. И се питаме защо KFOR не направи това. Щеше да има много по-малко жертви. Дали са карт бланш на курти да се погрижи, както те твърдят, за терористите и да убие възможно най-много хора.
Полиция продължава да блокира пътищата около манастира Банска в Северно Косово. В селото са открити множество оръжия и екипировка. В близкото село Звечен е намерен още един автомобил, пълен с оръжия. Блокирани са и граничните пунктове Ярине и Бърняк. Получихме обаждане от Банска. Мъж има нужда от спешна медицинска помощ, но полицията не ни пуска. Може да умре всеки момент, но няма как да стигнем до него. Хаотичната конфронтация предизвика серия от дипломатически совалки и реакции. В Прищина германският пратеник за Западните Балкани Мануел Сарацин се срещна с косовския премиер Албин Курти. А Александър Вучич разговаря с руския посланник в Белград, Александър Боцан Харченко. Европейският съюз и Съединените щати осъдиха атаката срещу косовската полиция, а от Кремъл определиха ситуацията като опасна. Сблъсъците избухнаха малко повече от седмица след неуспешни преговори в Брюксел за нормализиране на отношенията между Белград и Прищина. Специализиран екип от състава на военноморска база Бургас реагира от днес на сигнал за сив предмет с кръгла форма, наподобяващ мина, забелязан във водите на плажа на Созопол. На място военнослужащите са установили, че това е балон за въздух от зенитна ракета. Четирима загинали при поредни въздушни удари на Русия срещу Украина. Нападенията са причинили значителни щети на инфраструктурата на Черноморското пристанище Одеса и на зърнени складове, съобщават украински представители. Киев нарече нападенията жалък опит за реванш за украинския удар срещу щаба на руския Черноморски флот в Севастопол от петък. На фона на продължаващата украинска контраофанзива, президентът Зеленски съобщи, че страната му вече е получила първите американски танкове Abrams. Украинските войни съобщиха, че през нощта са били свалени 19 ирански дрона и 11 крилати ракети, повечето насочени срещу Одеса. Сред поразените обекти е склад с близо 1000 тона зърно. Под отломките са открити две тела. Други две жертви има при отделен въздушен удар в град Берислав в южната Херсонска област. Прекъснато е електрозахранването на повече от 1000 потребители в Одеска област, посочва украинският губернатор. През нощта врагът осъществи масирано комбинирано нападение с дронове и ракети калибър Ионикс. Поразена е инфраструктурата до пристанището. Разрушени са пристанищна сграда и хотел, който не работи от много години. Според врага, поразените обекти са центрове за вземане на решения. Руските удари са част от въздушната кампания срещу украински износ на зърно след оттеглянето на Москва от споразумението за сигурни коридори през Черно море. Първите американски танкове Abrams са вече в Украина и се подготвят за действие, заяви президентът Зеленски. Той благодари на съюзниците и съобщи още една новина. Имаме историческо решение на Съединените щати за съвместно производство с Украина на оръжие и отбранителни системи, включително противовъздушна отбрана. Доскоро това беше чиста фантазия, но ние ще я превърнем в реалност. В рамките на украинската контраофанзива Киев засили нападенията срещу цели в самата Русия и окупирания Крим. Без да споменава за жертви, Москва съобщи днес за свалени дронове над северозападните райони на Черно море и над руските области Курск и Белгород. Москва не коментира съобщенията на украинските специални части, че при удара от петък в Севастопол е убит командващия руския черноморски флот адмирал Виктор Соколов. Всяка от страните във войната понякога преувеличава загубите на противника и премълчава своите, отбелязва Reuters. Бежанци от Нагорния Карабах продължават да пристигат в Армения след ударната операция на Азербайджан в областта. Над 6500 арменци от анклава са преминали през границата до момент. Стотици чакат, за да напуснат района поради страх от етническо прочистване. Обещанието на азербайджанския президент, че правата им ще бъдат гарантирани, не спира потока от желаещи да се евакуират. Илхам Алиев се срещна с турския президент в азербайджанския анклав на Хичеван. Двамата обсъдиха газопровода Игдир на Хичеван, а Реджеп Ердоган определи операцията в Карабах като повод за гордост. Русия опрекна Армения, че се опитва да скъса двустранните връзки, след като Ереван обвини руските миротворци, че не са успели да спрат азербайджанската офанзива миналата седмица. Останалите теми. Промените в Конституцията ще се обсъждат и приемат от Народното събрание на три гласувания в различни дни. Това решиха депутатите, като приеха правилата за промяна на основния закон. Конституцията може да бъде изменена по така наречената бърза или бавна писта. Колко гласове са необходими при тези два варианта, вижте. Промените в Конституцията ще бъдат приети на първо четене, ако за тях са гласували 3/4 или 180 депутати. Ако не се съберат тези 3/4, но са гласували повече от 2/3,
т.е. 160 депутати. Законопроектът може да се разгледа отново, не по-рано от 2 и не по-късно от 5 месеца или по така наречената бавна писта. Председателят на парламента зададе въпрос към вносителите и предизвика реакцията на опозицията. Когато законопроектът между първо и второ гласуване има направени предложения и се подлага на гласуване, трябва да събере 3/4. В противен случай, ако не събере 3/4, се отива на още 2 месеца отлагане. Така ли предвиждате? Това, което се изчете, на практика нарушава Конституцията. Така че в този случай, ако ние приемем това решение, започваме с саботаж от незнание или некадърност или неграмотност още в самото начало. Започвате да пишете поправки в Конституцията. Не можете да напишете процедурните правила. Едни 240 хора са събрали в парламента и искат да пишат Конституция, ама не могат. И искат да я пишат само защото правителството да може да продължи да съществува. Това да е легитимацията на съществуването на правителството. Защото като свърши Конституцията, правителството пада. Но като гледам с тия 3/4 2 месеца, то правителството ще падне преди Конституцията. Изменения на Конституцията, когато се правят от обикновено народно събрание, се правят бавно. Това е нейната логика, това е идеята. Те да се правят бавно, за да могат да се обмислят внимателно. На трето гласуване, между второ и трето, не се правят още изменения, защото това ни предпазва от тази стихийност, която наблюдаваме при обичайното законодателство, тук в зала да започват да се предлагат редакционни поправки. На второ четене промените в Конституцията ще се гледат текст по текст. Какви са проблемите в страната месец преди местния вод? Това ще ви показваме в поредица от репортажи в Посвета и у нас в дните до 29 октомври. За тревогите на хората по места и очакванията им от бъдещите управници ще ви разказваме в рубриката «Кмете, запиши си». Започваме с Кюстендилска област, в която живеят 111 736 души. Безработицата там е близо 8 на 100, а средната брутна работна заплата е почти 1300 лева, една от най-ниските у нас. Приръстът на населението е отрицателен. Починалите са 3 пъти повече от новородените за миналата година. В Кюстендилска област хиляди работят в теца и мината край Бобов дол, а те са пред затваряне. Ето защо основна задача на новата местна власт е да се справи с очакваната растяща безработица. Има ли алтернатива за миньори и енергетици? Разказват колегите ни от Благоевград. Сериозен икономически и демографски крах в общини като Бобов дол и Дупница вещае прогнозираното спиране на теца и мината край Бобов дол според синдикатите. Около 5000 души от областта, заети в сектор енергетика, може да останат без работа, по данни на профсъюзите, ако в най-кратки срокове на национално ниво не се вземе решение как да се запази заетостта им. Област Кюстендил е в регионите, които са с най-висока безработица. И това означава, че ние нямаме насрещни работодатели, които да поемат тази високо квалифицирана работна ръка. Естествено е, че те ще поемат пътя най-малкото към София или към Европа. Затварянето на въглищната централа се очаква силно да се отрази и на приходите на някои от общините в региона. Над 50% от бюджета на общината в Бобов дол е от база данъците, които се събират от ТЕЦ Бобов дол. С премахването на ТЕЦ Бобов дол, Бобов дол като община чисто и просто се изпаря от картата на държавата. Според икономиста професор Ганчо Ганчев за проблема се знае отдавна, а към днешна дата и синдикатите и общините е трябвало вече да имат разработени планове за преодоляване на последиците от това затваряне. Плана за възстановяване и устойчивост, той затова се нарича така, тъй като по принцип предвижда средства, които да бъдат инвестирани за компенсиране на тези загуби на работни места. Така че всичко ще зависи от това в каква степен местните власти и профсъюзите ще могат да се договорят с държавата за компенсиращи инвестиции, за преподготовка на работната сила, създаване на алтернативни работни места. За Кюстендилския регион тук са предвидени около 120 милиона евро, което мога да кажа една
прекалено смешна сума, като си има предвид, че това е горе-долу грубо годишния оборот на тези БОЛДО за една година. Тези пари, ако ги освояват за градинки, чешмички, може би, но за истинско производство, за истинска алтернативна заетост няма как да се получат неща. Според жители на Дупница, алтернатива за работа пред енергетици и миньори на този етап на местно ниво няма. Имаме завод за производство на лекарства. И това е, мисля, единствения завод в Дупницата, където е събрал много повечето хора. Ако се разкрие нещо ново, допълнително към общината, да поеме част от хората, може. Иначе не виждам как. Частният бизнес как е тук? Слаба работа. Редица проблеми извън сектор енергетика има да решава и бъдещия кмет на най-голямата община в областта Кюстендил. Според жители, града и селата имат нужда от инфраструктурни подобрения, наложително е привличане на инвестиции в различни сфери, като туризъм, промишленост и повишаване размера на заплащането, за да останат хората да работят и живеят в Кюстендил. Всичките ми връзници са високо квалифицирани, успешно реализирани в София и в чужбина. Никой от тези хора няма причина да се върне тук, освен да си види роднините. Ако му се създаде работа, където той да може да изкарва тези пари, които изкарва там, или дори да не са същите, приблизително. Той ще създаде семейство, ще инвестира в неговите деца да бъдат също образовани и този град ще има бъдеще. В момента не мога да говорим с такова бъдеще на града. За решаване пред новата власт в Кюстендил остава и един дългогодишен проблем, свързан с нерегламентираните сметища край реките и селата в цялата община. Само за миналата година РИОСВ е наложило на община Кюстендил 9 глоби в общ размер от 90 000 лева заради констатирани незаконни сметища, а те продължават да изникват. Проблема с сметоизвозването и с обработката на такива отпадъци е огромен. И не се вижда изход от тази ситуация. Всеки обещава, никой нищо не прави. Това е. Сложиха контейнери за текстил, сложиха се контейнери за пластмаса и не разбирам как има още хора, които не са чули, не са разбрали. В областта все още няма изградено и регионално депо за битови отпадъци, а старото сметище на Кюстендил официално е затворено и вече не се използва. От общината в Кюстендил в търсене на решение на проблема, близо до него са изградили нова модерна компостираща инсталация и инсталация за предварително третиране на битови отпадъци. Те обаче все още не са пуснати в експлоатация. Лекари се борят за живота на 16-годишно момче, поразено от волтова дъга в района на Сточна гара във Варна. Момчето е настанено в болница с 50% изгаряне. По първоначални данни, младежът се е качил върху вагон и е ударен от волтовата дъга. Служител на гарата разказал, че видял група деца около влакова композиция, но докато ги предупреди за опасността, видял как едното от тях се качило по стълба върху вагона. Предполага се, че момчето е искало да си направи селфи. През последните 2 години 9 души са пострадали от волтова дъга в района на ЖП гари и линии в страната. Делото срещу бившия полицай Владимир Панайотов от Пазарджик, който през 2021 прегази на пешеходна пътека в село Братаница, 7-годишно момиченце, започва от начало. Днес Пазарджишкият окръжен съд върна делото на прокуратурата за доразследване заради процесуални нарушения. Пред сградата на съда в Пазарджик, близки на убитата Моника, настояха за ефективна присъда. В протеста се включиха и други родители на деца, загинали на пътя. Повече от 2 години след убийството на 7-годишната Моника, виновен за инцидента няма. Пловдивският апелативен съд отмени наложената присъда на бившия полицай от 4 години и 8 месеца от първоинстанционния съд, замени я с условна и върна делото за ново разглеждане в Пазарджик. Днес съдът пък върна делото на прокуратурата. Ми очакваме ефективна присъда и съда да си свърши работата. Не може да отнемеш живота си, да си се диш в къщи. Аз мисля, че това е едно протакане. Ние днес сме се събрали тук за нищо друго, освен да пледираме за ефективна присъда, лишаване от свобода на убийца на 7-годишната Моника от Братаница. Справедливото и адекватно наказание в този случай е ефективното, настоява и адвокат Димитър Марковски. Хората трябва да знаят, че когато караш изключително неразумно, меко казано, и блъснеш дете на пешеходната пътека, се лежи в затвор. Близките на Моника се надяват на по-бърз процес и справедлива присъда. Тройна епидемия от грип, COVID и респираторен вирус очакват епидемиолозите през студените месеци. Първите заболели се очакват още през ноември. А до дни личните лекари ще получат безплатните ваксини срещу грип по националната програма за хора над 65 години. Тази година държавата осигурила над 370 000 дози.
В Националния център по заразни и паразитни болести вече отчитат повишена циркулация на различни респираторни вируси. Надхвърлящи многократно всъщност разпространението дори на COVID. Очакваме и една тройна пандемия с респираторно-синцитиален вирус, грипен вирус и COVID. Противогрипните ваксини вече са у нас, а интересът на хората над 65 години, които могат да се имунизират безплатно, е голям. Желаещите за вакциниране са може би двойно повече, отколкото миналата година. Хората с хронични тежки заболявания са по-активни, тъй като знаят, че противогрипната ваксина ги предпазва от тежко прекарване на грипния вирус. Октомври и ноември са най-подходящи за имунизация срещу грип. Ако вируса се забави, бихме могли и декември, но с по-голям риск да нямаме тези 3 седмици, през които след имунизация се изглежда пълен имунитет. Ако си направим имунизация и се срещнем с дивия вирус след 5-6 дни, не може да очакваме, че тази имунизация ще ни предпази. Очаква се у нас да доминират грипните щамове от типа. Очакваме заболяванията да са повече, отколкото беше през 2021 година, предвид ограниченията, които бяха наложени. Основните рискови групи са деца до 5 години и по-възрастните хора. Заболеваемостта от COVID през последния месец се увеличила над 7 пъти, но това не се отразява на смъртността, а натискът върху болниците и интензивните отделения е минимален. Така че това, което всички очаквахме постепенно COVID да се приближи до грипа и до респираторното заболяване, го виждаме в момента. От сряда имунизационните пунктове в страната ще разполагат с новата еднодозова ваксина срещу Омикрон. Всеки до момента, който е бил вакциниран или не е бил вакциниран, може да се постави една доза и се приема, че той е напълно защитен срещу новия вариант. Не е проблем ваксините срещу грип и COVID да се поставят в един и същи ден. Пациент с онкологично заболяване от Пловдив не получава безплатно хормонално лечение за рак на гърдата, въпреки че то беше включено в списъка с медикаменти, които са предназначени за прием както от жени, така и от мъже. Първоначално здравната каса отказа да отпусне на Айван Андреев лекарството, защото според нормативните документи терапията се полагаше само на жени. Въпреки че това беше променено, пациентът все още не може да получи лечение от държавата. Това стана ясно днес на поредното заседание по делото, което той води срещу здравната каса в Пловдив. Айван Андреев утре трябва да получи нови две дози от лекарството, предписано му като поддържаща терапия. Той обаче отново няма да е поет от здравната каса, защото казусът все още се решава в съда. При раковите заболявания времето за реакция е много важно. Те продължават да бавят нещата и едно и също да повтарят месеци наред. При положение, че вече има нови разпоредби, че с това лекарство се лекуват и мъже. Именно заради нормативните промени, които бяха направени след неговия случай, Айван очакваше, че касата ще изтегли отказа си за лечение. Това обаче не се случи. Здравната каса в Пловдив отказа да отмени своя акт и продължи делото. Не може едно лекарство днес да се използва за мъже, а вчера да не е имало такава възможност. Просто държавата, чрез своя орган, здравната каса, е направил един административен произвол, едно дискриминационно действие, за което ще си понесат отговорностите, включително в Комисията по дискриминация. От здравната каса в Пловдив обясниха за БНТ, че промяната в наредбата ще се прилага за напред и касае нови случаи. Първоначалният отказ Айван да получи безплатното лечение е бил съобразен с закона към момента на издаването на документа. И няма данни да е постъпило ново заявление от пациента. При 10 дни ми беше направен скенер и се доказа на практика, че това лекарство ми действа, има смисъл от тази борба. Айван има осигурени дози от лекарството до края на годината, благодарение на пациентски организации. Сега към дългоочаквана новина за любителите на киното. Профсъюзите на холивудските сценаристи постигнаха предварително споразумение за край на историческата си стачка. След повече от 5 месеца протести, сценаристите са се договорили с Алианса на филмовите и телевизионните продуценти, с което се очаква да бъде поставен край на бойкота. Ситуацията се задълбочи, след като преди няколко седмици гилдията на актьорите обяви, че също започва стачни действия. Така работата по десетки филми и сериали беше замразена, а големите американски телевизионни канали започнаха есенния сезон с реалити предавания. Споразумението с сценаристите предстои да бъде окончателно одобрено, а такова с актьорите все още не е постигнато. В Белгия млади учени създадоха ръкавица, която превежда езика на глухонемите.
Изобретението е резултат от едногодишен упорит труд. Всяко движение на ръката се трансформира в буква. Най-голямото предизвикателство за младите учени било да намерят подходящите сензори, които да вградят в уреда. След допълнителното финансиране, което ще получат от конкурси, създателите на ръкавицата се надяват продажната и цена да падне под 200, а в последствие и под 100 евро. За опасно ветровито време предупреждават синоптиците. Подробностите в прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Веднага след това са и спортните новини, представени от Илиан Енев. Приятна вечер! Споделяме важното и на БНТ Нюс БГ. Довиждане! Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.